Traditional Western medicine and Ayurveda, if you think about it, Аюрведа е лечебна система на 5000 години. Тя е базирана на опита и наблюденията натрупани през този период. Системата е разпространена вече не само в Индия, но и в целия свят. Хората, които се доверяват на аюрведичната медицина, трябва да са спокойни, че лекарствата могат да се приемат многократно и за дълъг период от време. Repeatedly taking the Ayurvedic medicine because this is the magic of Ayurveda. We used to say that is Ayurvedic medicine is completely. При аюрведичната медицина липсва всякаква токсичност и каквито и да било странични ефекти, защото тя е холистична лечебна система. При модерната западна медицина се използват препарати на химична основа, които третират конкретен орган или симптом, но това е съпътствано с токсичност и редица странични ефекти. От друга страна, аюрведа е палиативна медицина, която влияе върху всички системи в организма и подобрява начина на живот. В случай на диабет, западната медицина изписва конкретни лекарства, но диабетът не е нищо повече от метаболитно заболяване, което изисква цялостен подход, включващ не само лекарства, но и промяна в начина на живот. При аюрведа, освен използването на лекарствата с растителен произход, до голяма степен се прилага и промяна в храненето, двигателния режим и цялостния начин на живот. Very much applicable for diabetes. It's not that. Аюрведа е паралелна лечебна система. Тя спокойно може да се прилага допълнително към стандартното модерно лечение и пациентът ще почувства цялостно подобрение, а не само облегчаване на симптомите на конкретното заболяване. При липсата на каквито и да било странични ефекти и успехът, който се наблюдава при лечението на някои заболявания, вярвам, че постепенно аюрведа ще измести лекарствата, използвани в модерната медицина. В никакъв случай не отричам успеха, постигнат от проучванията в западната медицина, но за разлика от тях всички практики в аюрведа са напълно безопасни за пациента. Липсват странични ефекти или други осложнения. Аюрведа е постигнала значителен напредък в лечението на редица болести, сред които автоимунните заболявания, метаболитни заболявания, ревматологични заболявания и кожни заболявания. При ракът, например, все още не е открит лек, но аюрведа чувствително увеличава продължителността на живот при онкологични пациенти. Най-отличителната черта на аюрведа е, че тя не просто лекува заболяването, но и подобрява цялостното здравословно състояние и отношение към живота. Това е нейната магия. Аюрведа гледа на живота на човек и в ежедневен, и в дългосрочен план и залага на това, че всяко ежедневно действие, като хранене, движение, дишане, мислене, практикуване на йога, има отношение към здравословното състояние на човека в дългосрочен план. Ако този холистичен подход се прилага от повече лекари, аз съм 100% сигурен, че в близко бъдеще аюрведа ще бъде стандартът в лечението на редица заболявания навсякъде по света. Not only that, I am 100% sure in near future Ayurveda will be the benchmark of all over the world. But market demand is growing rapidly. Търсенето в целия свят расте главоломно поради огромния потенциал на аюрведа. Проблемът е в недостига на лекари, кабинети и специализирани заведения, където пациентите да получават компетентен съвет, а не сами да подбират методи и продукти. Но аз съм оптимист за бъдещето и развитието на аюрведа. System, the Ayurvedic medicine can run properly. Basically, medicine, if you think купувайте и взимайте лекарства на утвърдени марки. Проверявайте внимателно произхода и автентичността на продуктите. Фалшивите лекарства, предлагани като аюрведа, могат да бъдат опасни за вашето здраве. These medicines might be wrong for you.